Чугун и стомана. Разлики и приложения. Чугун и стомана. Разлики и приложения. Чугунът и стоманата са сплави на желязото с въглерод, но се различават по своя химичен състав, свойства и приложения. Чугунът се съставя от 2 до 4% с въглерод. Често включва силици от 1 до 3%, манган, сяра и фосфор. Свойствата на чугуна са, че е чуплив, но изключително устойчив на натиск. Добра устойчивост на корозия, висока топлинна устойчивост, лоша пластичност и ковкост. Видовете чугун са сив чугун, който съдържа графит, което му придава добри механични свойства и устойчивост на износване. Ковак чугун. Подлага се на термична обработка за подобряване на здравината. Бял чугун. Съдържа циментин, правейки го твърд, но чуплив. Приложения. Автомобилни блокове на двигатели, канализационни тръби и фитинги, готварски съдове, например тигани, машинни части с висока устойчивост на натоварване. Стомана. Съставя се до 2% въглерод. Често включва хром, никел, молибден, манган и други елементи за подобрени свойства. По-здрава и еластична от чугуна. Добра якост и устойчивост на удар. Лесна за формуване, коване и заваряване. Различните легиращи елементи придават допълнителни качества като устойчивост на корозия или висока якост. Видове стомана. Конструкционна стомана. Използва се за строителството и машиностроене. Неръждаема стомана. Съдържа хром най-малко 10,5%, което я прави устойчива на корозия. Инструментална стомана. Има висока твърдост, използва се за направа на инструменти. Пружинна стомана. Има висока еластичност. Приложения. Сгради и мостове, автомобили и самолети, режещи инструменти и машини, кухненски прибори и съдове. Основни разлики между чугун и стомана. Основни разлики между чугун и стомана. Предимства на чугуна. Висока устойчивост на натиск и износване, добра топлинна устойчивост, отлична леярска способност, лесно се отлива в сложни форми, всяка устойчивост на корозия, особено при тръби и канализационни системи. Недостатъци на чугуна. Крехък, не издържа добре на удар и огъване, труден за заваряване, по-голямо тегло в сравнение на стоманата. Предимства на стоманата. Висока механична якост и пластичност. Лесна за формуване, заваряване и обработка. По-лека от чугуна, по-добра устойчивост на удар и опън. Недостатъци на стоманата. Податлива на корозия, освен неръждаемите видове. По-висока цена в сравнение с чугуна, по-трудна за леене, в сравнение на механичните свойства. Кога да използваме чугун и кога стомана? Използвайте чугун, ако имате нужда от висока устойчивост на натиск, например основи на машини, тежки конструкции, добро леене в сложни форми, радиатори и тръби. Добра устойчивост на корозия, канализационни системи, водопроводни тръби. Използвайте стоманата, ако ви трябва висока якост на опън и удар, мостове, сгради, автомобили. Благодаря за вниманието, абонирайте се за канала и оставете един коментар. Довиждане и до нови срещи!